Днес започнаха ремонтните дейности по сектора за гости на стадион Христо Ботев във Враца. Зоната за гостуващи фенове трябва да се преобрази, за да отговаря на всички изисквания с домакински мач от Първа лига на Български футболен съюз. Кмета на община Враца обяви какви реконструкции ще се извършват през лятната пауза по стадиона. Имаме задължение 10% от капацитета на седящите места на стадиона да бъдат обособени за сектора на гостуващите агитки. При 7000 капацитет седящи места има изискване 700 от тези места да бъдат в клетката за гости, където ще бъде гостуващата агитка. И тъй като в момента състоянието на сектора за гости и по предписание на комисията, която правеше оценка на стадиона е в много лошо състояние, се наложи да започнем ремонтни дейности и привеждането му в нормален вид, който се надявам, че ще успеем до средата на юли да осъществим. Успоредно с това очакваме този месец подкрепата и на правителството. Преди дни лично разговарях с премиера Борисов, от когото имам обещанието, че ще бъдат осигурени средствата за изграждането на осветлението на стадиона и при, разбира се, добро планиране и плавно провеждане на процедурата за избор на изпълнител. Ако всичко е наред, се надявам до края на годината в стадион Христо Ботев във Враца вече да има и осветление, така че да отговаря на абсолютно всички изисквания за провеждане на официални и същевременно от това телевизионни матчове с програмата на футболното първенство от Първа лига и всички домакински матчове много скоро да могат да се играят на нашия стадион. Първото домакинство за врачани от новия сезон в Първа лига е третия кръг срещу Левски София. Калин Каменов заяви, че са водени разговори този мач да се отложи или размени със столичния грант. Водим преговори с Българския футболен съюз да ни позволят в летните месеци да имаме възможност да играем дневни мачове на стадион Христо Ботев. Няма гаранция обаче, че това ще се случи и това е причината, поради която още в деня на жребия с колегите от Левски разговаряхме, като предложихме вариант третия кръг, когато се падаме домакини, всъщност да разменим гостуването си и те да бъдат домакини на този матч. Мисля, че футбол ще спечели, когато стадион Христо Ботев е пълен и всички привърженици на футбола, които искат да гледат този прекрасен футболен спектакъл, да има възможност да го гледат. Върху тревното покритие на терена също ще се извършат дейности за освежаване и подготовка за мачовете от елита. Ботев Враца започва серията от контролни мачове срещу носителя на Купата на България. До боя с Славия е днес от 18 часа на националната база в Бояна. Кметът на община Враца Калин Каменов очаква отбора да се представи добре в предстоящите контроли срещу силни съперници. За да сме готови, трябва да играем и мачове с силни съперници. Ботев Враца трябва да се бори за утвърждаване в първата шестица на Първа лига. Човек трябва да си поставя и малко по-високи цели, за да може да постига резултати. Венцислав Керчев ще подсили Ботев Враца. Защитника на Лудогорец ще играе като предостъпен в новака в Първа лига, а срока на наема ще бъде в продължителност от една година. През изминалия сезон младежкият национал участва в 26 срещи във втория състав на Разграчани във Втора лига, в които отбеляза 2 попадения. Керчев ще стане седмото ново попадение в състава на врачани след Юлиан Ненов, Валерий Домовчийски, Тодор Траянов, Михаил Милчев, Ангел Четимановски и Мариан Иванов. Поредният футболист, който напуска врачанския Ботев това лято, е Кристиян Григоров.